На практика мислиш чужди мисли. И няма време за твоите мисли. И спрях християнска телевизия вкъщи. Жена ми каза, защо не гледаш християнска телевизия повече? И аз казах, защото предпочитам, вече бидейки пастор, бидейки лидер на църквата, предпочитам да имам свои собствени разсъждения за Бога и за Бога, отколкото да слушам чужди мисли, защото те ми влияят. И те изместват моите мисли. И в резултат Бог започва да ми открива плана си, започва да ми говори за Моисей, за Исус Навир. А за Даниил, като влязах за Даниил, започва да ми обяснява за държавите, аз просто дъх не ми остана. Колко много неща разбрах тогава за войните, за Дарий, за Кир, за Александър Македонски, за всичките, след това до Римската империя, включително след Римската империя. Бог започва да ми показва историята от негова гледна точка. И ми беше много интересно, по-интересно, отколкото да слушам изтъркани проповеди по телевизията. И един брат да ми казва, аз слушах една такава вълнуваща проповед. На който с проповед? На Джон Стич. Той от 13-17 години не е живите. И ти си слушал тази лична проповед. Нещо по-ново нямаше. Защото вижте, времето се променя. Бог е същия, хората се променят. Това, което беше актуално преди 20 години, вече не върви. Това, което беше актуално преди 50 години, вече не е изобщо близко до това, което става. Времето е различно. Начинът, по който идва Божието Слово към нас е различно. И за да стане още по-добро, ми трябва твоето участие. Готов ли си да го дадеш? Или кажеш, аз съм от тъча на България, мен кой ме слуша? Бог слуша твоите думи. И ако ти имаш въпроси към Бога, Бог ще ти даде отговори от Бога. Ако нямаш въпроси към Бога, няма да получиш отговор. Има една такава мисъл в Алиса в страната на чудесата. Някой път е казвана в църквата, тя не е стих от Библията, но по кой път да тръгна, питала Алиса, и едно от животните отговорило, ами, къде искаш да отидеш? Тя казала, няма значение. Тогава животното казвам, тогава няма значение по кой път ще тръгнеш. Така че ние много пъти казваме, искаме да излезем някъде с Бога. Къде? Няма значение. Тогава няма значение по кой път ще тръгнеш. Ако ти имаш цели, ако ти имаш очаквания, ако ти в църквата дойдеш без очакване, Бог няма да ти говори. Но ако ти влезеш с църквата с въпроси и казваш, Боже, нещо става в живота ми, не го разбирам. Защо е така? Защо иначе? И ти ще чуеш думи от Амон. И ти ще чуеш думи от някой. Или Бог ще изпрати специално някой от далече, от чужбина, да говори думи, в които ти ще бъдеш укрепен. Амин. Така че бъди смел. Имай дързост да отидеш при Бога и да кажеш, Боже, искам да разбирам Твоето Слово. Ти му казваш в общи линии, Боже, искам Твоя дух да ми говори. Това прави Божия дух. Той ти обяснява Словото на Бога. Бъдете смели. Оставаме с тези думи. Бог да бъде с вас. Бъдете смели, много насърчени. Словото на Бога ще работи във вас. Силата на Бога ще се умножава. И не идете да я мерите с лицебелите и с шума. Дълбочината на Божието Слово има изключителна сила. Използвайте я, четете я, бъдете източници, разпространявайте го. Бог очаква това от вас. Амин.